Президентът Радев прие за консултации председателите на 6-те парламентарни групи в 45-тия парламент. Кой иска и кой не иска мандат? Какви са коалиционните намерения? След малко впускате и у нас. Премиерът в оставка, Бойко Борисов, постъпи в болница за операция на коляно. И така вероятно няма да може да застане пред депутатите в сряда. Ще видим. Започваме. Президентът Румен Радев ще връчи утре първия мандат за съставяне на правителство. Напрежението между Чехия и Русия ескалира. Прага обвинява Москва в шпионска атака на оръжейни складове. След прогонването на дипломати, днес чешкият премиер обяви, че вече не иска руски ядрени реактори. Има ли българска връзка? Отговор от оръжейната фирма на Емилиан Гебрев. Каква ще бъде втората доза на вакцинираните с AstraZeneca? Българските експерти предлагат 5 варианта за избор на чакащите втора игла. Текат клинични проучвания. Когато те завършат, можем да променим това решение, което сме взели към настоящия момент. Хеликоптер на Марс. НАСА сравни успеха с полета на братя Райт. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосов. Добър вечер. Ден на консултации при президента. И новината. Утре в един на обяд президентът Румен Радев ще връчи първия мандат за съставяне на правителство. 6-те партии, които влизат в 45-я парламент, днес заявиха своите намерения пред държавния глава, преди да се завърти така наречената мандатна рулетка. От ГЕРБ заявиха, че може и да не внесат състав на ново правителство, ако не си осигурят мнозинство. От Има такъв народ казаха само, че ще спазят закона и повториха, че няма да влязат в коалиция с ГЕРБ, БСП и ДПС. Кой кого смята да подкрепи? И как изглежда картината на политическите намерения след консултациите? Вера Александрова, добър вечер! Президентът Румен Радев започна конституционната процедура, чиято крайна цел е 45-тото Народно събрание да излъчи правителство. В рамките на днешния ден той разговаря с ръководствата на всички парламентарни групи. Но след днешните консултации така и не стана ясно дали новия парламент ще успее да излъчи ново правителство. От ГЕРБ СДС потвърдиха, че ще предложат кабинет с министър-председател Даниел Митов. Но не изключват обаче и възможността да върнат мандата, ако разберат, че нямат нужната подкрепа. Дали Има такъв народ ще предложат правителство, ще разберем, когато получат мандата. Потвърдиха, че няма да правят коалиции с партиите от статуквото. Ако се стигне до трети мандат и този мандат бъде връчен на БСП за България, левицата ще свика ръководните си органи и ще реши как ще процедира. ДПС напомниха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и БСП. Биха гласували за правителство на трите нови партии в парламента. От Демократична България ще подкрепят кабинет на промяната на Има такъв народ, но след отговорни разговори. Изправи се, мутри вън, настояват за правителство на партиите от протеста. Още от днешните консултации вижте в репортажа, който подготвихме с Деси Маркова и Милена Кирова. Още в началото на срещата президентът Румен Радев и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова си размениха остри реплики. Държавният глава каза, че страната е в тежка здравна, икономическа и социална криза, а премиерът е в оставка и в отпуск. Да напомня, че отговорността за управлението на България тегне върху това правителство по силата на българската конституция, докато премиерът и министрите не предадат ключовете от своите кабинети на следващото правителство. От ГЕРБ СДС реагираха, че на изборите са събрали най-голяма подкрепа, а президентът даже не ги е поздравил за това. Десислава Атанасова заяви, че ГЕРБ СДС са наясно с отговорността, която носят и са готови да предложат състав на нов кабинет, който бързо да започне работа. Ние сме готови и за опозиция, и за управление, и за служебно правителство. Били сме и преди в подобна ситуация,
не ни е страх, както чуваме, че някой се опитва да втълпи. Държавният глава подчерта, че са необходими отговорни действия и ясни принципи за съставянето на нов кабинет. Заяви, че той не бърза с формиране на служебен кабинет. Искам да разсея някои спекулации напоследък, че аз бързам с служебен кабинет. Напротив, аз изтъквам какви са предизвикателствата пред страната, които търсят решение в възможно най-кратък срок. Така че всички ние трябва да работим така, че възможно най-бързо и оперативно да имаме действащо, редовно, отговорно с необходимата подкрепа правителство. На брифинга след консултациите от ГЕРБ СДС не изключиха и възможността да върнат мандата без да съставят правителство. Ако имаше тема, която беше обект на консенсус, това е, че България, колкото може по-скоро, трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. И съзнавайки, че ние дължим знак на всички хора, които са ни подкрепили, да излучим правителство, ще преценим дали трябва то да бъде внасено в Народното събрание, но България трябва да има работещо правителство с солидна парламентарна подкрепа. От ГЕРБ СДС потвърдиха и днес, че биха дали знакова подкрепа за кабинет на втората политическа сила с няколко депутати. От Има такъв народ са щастливи, че президентът Радев спазва законите, а не ги тълкува. Държавният глава каза, че към тях са отправени очакванията на българските граждани заради това, че събират най-голяма подкрепа в парламента. С гласа си българските граждани отредиха изключително отговорна роля на вашата партия и в 45-то Народно събрание, и в цялостния политически дневен ред на страната. От формацията на Слави Трифонов и днес потвърдиха, че няма да подкрепят кабинет на партии от статуквото и ще дадат конкретни отговори относно тяхно правителство, когато получат мандата. Този отговор ще ви го дам, когато мандата изобщо стигне до нас. Знаете, първите, които получават мандат, са ГЕРБ. Те трябва да решат. Ние предварително не говорим какво ще случи, ако или... Да гадаем. Всяка една политическа партия, която да е тя отишла към парламента, трябва да е наясно с отговорностите, които носи. Отговорностите, които носи, са ясни, както и трябва да носи отговорност пред хората, които са и гласували доверие. Затова ще завърша с това, че ние ще направим това, което сме казали още преди изборите. Благодаря. Президентът Радев определи като важна ролята на БСП за България в новия парламент, заради хилядите българи гласували за тях. Според него, левицата може да помогне в намирането на баланса в новия парламент. Вашият дългогодишен опит и традиции в парламентаризма в момента са изключително важни за намиране на баланс между изключително амбициозният законодателен дневен ред на 45-то Народно събрание, предвид внесените многобройни законопроекти още първия ден, от една страна, и очертаването на времевия хоризонт за съставяне на правителство с солидна парламентарна подкрепа. Пред журналисти Нинова отново повтори, че няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ, а за кабинет на Има такъв народ ще гласуват при определени условия. Каза, че президентът не им е казвал, че на тях ще връчи третия мандат. Това какво мислят Има такъв народ за нас е тяхна работа. Повтарям, ако те ни поканят на консултации, ние сме готови да разговаряме по политики в 4 направления. Ако не ни поканят, на добър час да опитат с някой друг. Ако третия мандат дойде при нас, ще съберем своите структури, ще решим какво да правим, но ще се съобразим с 7-дневния срок, който е максималният за това решение. Президентът попита ДПС каква ще е позицията им, ако получат мандат за съставяне на правителство. Отбеляза, че ДПС са партия с дългогодишен парламентарен опит. При определена хипотеза, само подчертавам, стои въпрос и за трети мандат. Така че ще бъда благодарен да чуя вашите виждания. От ДПС напомниха, че са разчели вота на гражданите като желание за промяна. Смятат, че моделът на правене на политика през последните 11 години трябва да се смени и трябва да се спре с омразата, разделението и агресията. Няма да подкрепим предложено правителство от ГЕРБ или от БСП. Ние изразихме и нашата готовност, че бихме подкрепили правителство, предложено от новите партии в Народното събрание, при ясна програма, при ясни цели, ясни инструменти за постигането им.
Мястото на Демократична България е важно, защото в нейно лице десните избиратели отново имат свое представителство в българския парламент, смята Румен Радев. И поиска да разбере позицията им как парламентът да приеме важните внесени закони, но и да успее да излъчи правителство. Аз искам да се познае с вашето отношение по важния въпрос за намиране на баланс между амбициозни, неотложни задачи и време. Като пета политическа сила в парламента от Демократична България не се виждат сред политическите сили, които могат да получат мандат за съставяне на правителство. Според Христо Иванов, мнозинството е гласувало против управление на ГЕРБ, а единствената възможност за съставяне на правителство е на Има такъв народ. Не изключва варианта предсрочни избори и настоява за бързане в изборните промени. Ако се стигне до избори, така се каже, без някакви извънредни удължавания, за изборния кодекс трябва да се фокусираме наистина върху един минимум изменения и да почнем да работим върху тях, така че наистина да не позволим, ако мандатната процедура не завърши успешно, да стигнем до едни предсрочни избори, без да сме си осигурили свободни и прозрачни избори. С присъствието на партия като Изправи се мутри вън, хората от протеста получават представителство, посочи президентът Радев при консултациите. И аз се надявам, че тази нова енергия и страст ще се трансформират по най-бързия начин в воля за политическа промяна. Майя Манолова заяви, че тяхната формация ще подкрепи правителство на промяната. Отговорността е на президента третия мандат да бъде даден на формация на промяната, не на статуквото. Едва ли той ще бъде даден на най-малката парламентарна група, но пък третия мандат би бил шанс за Съединението прави силата от протестните партии. Манолова съобщи, че още утре ще насрочи първото заседание на Комисията за ревизия на управлението на Борисов. Консултации, които дават знак за намерения. А премиерът в оставка Бойко Борисов е бил прият в Пирогов за ядрено-магнитен резонанс на коляно след контузия. Това съобщи за посвета нас Евдалина Ранудова от пресслужбата на ГЕРБ. След обед е опериран в София Мед, това потвърдиха пък от болницата. Борисов е за скъсан менискус и при това положение явяването му в парламента остава под въпрос. Очакваме след минути брифинг от София Мед с повече информация за състоянието на премиера в оставка. Към темата на Европа. 20 чешки дипломати напуснаха Русия. Това е реципрочният отговор на Москва, след като Прага прогони 18 руски дипломати по подозрение в шпионаж. Чешките служби обвиниха офицери от руското разузнаване във връзка с експлозиите в складове с боеприпаси през 2014 в източна Чехия. Изпълняващия длъжността чешки външен министър отложи пътуването си до Москва, което беше планирано за днес. Служители в чешкото посолство в Москва натовариха багажа си днес за напускане на руската столица и така Русия отговори на изгонването на руски дипломати от Прага. Чешкият посланик пък беше привикан в руското външно министерство. Кремъл изрази несъгласие с изводите на чешките власти за съпричастност на руските спецслужби към експлозиите в склад за боеприпаси в източна Чехия преди 7 години, когато загинаха двама души. Категорично не сме съгласни с подобни изводи и ги смятаме за провокационни и неприятелски. Според Прага, реакцията на Москва е по-сериозна, отколкото Чехия е очаквала. Реакцията е по-сериозна, отколкото очаквахме. Те връщат повече дипломати, отколкото ние служители на руското разузнаване. Ян Хамачек отложи пътуването си за Москва, планирано за днес. Основна цел на визитата беше евентуална покупка на руската ваксина Спутник. Чехия няма да предостави цялата информация от разследването. Според руското външно министерство, това доказва, че обвиненията на Прага са фалшиви. Скандалът доби и друго измерение. В най-скоро време руската държавна корпорация Росатом ще бъде изключена от възможността да участва в търга за строителството на нов енергоблок на чешка АЕЦ. Руската страна няма да може да участва и като подизпълнител. Има ли българска връзка в скандала? Прага твърди, че има. В позиция до медиите обаче от оръжейната фирма на споменатия Емилиан Гебрев, Емко, заявяват, че компанията не е изнасяла боеприпаси за Украина с произход от Чехия. Опровергават още съобщенията, че унищожените при взривовете през 2014 година в Чехия боеприпаси са били техни. Износ на оръжие за Украина обаче е водещата версия за отравянето на бизнесмена Емилиан Гебрев у нас, сина му Христо Гебрев и висшия служител на тяхната фирма Валентин Тахчиев. Разследващи у нас имат данни, но не и доказателства за намеса на руските тайни служби в няколко инцидента в предприятия от военно-промишления комплекс у нас. Иво Никодимов следи темата от години
Иво, какви са общите детайли между разследването в Чехия и разследването за отравянето на Гебрев у нас? И какво още казаха от фирмата на Гебрев, Емко? Добър вечер. Първо съобщение от Чехия и от авторитетни европейски медии обвързаха взривовете на складове близо до Острава през 2014 година с продукция на Емилиан Гебрев, предназначена за Украина. Както казахте и ти, Спасе, от компанията на бизнесмена днес твърдят, че в периода преди, по време и поне година след тези взривове, Емко не е извършвало и не е планирало транспортиране на тяхна продукция от въпросните складове било към България, било към други страни. Казват още, че нито един разследващ орган не е искал от тях каквато и да е информация по този въпрос. На този етап не можем да кажем дали доказателства или само анализ свързва взривовете в Чехия с Емилиан Гебрев. У нас пък за отравянето на оръжения бизнесмен задочно обвинени са Георги Грошков, Сергей Павлов и Сергей Федотов, тримата служители на руските тайни служби. Помните, отравянето беше извършено през пролетта на 2015 година. Засечено е, че тогава между февруари и края на април тримата са влизали в страната ни няколко пъти. Прокуратурата дори разпространи кадри от момента, в който се твърди, че с отровно вещество е била намазана ръкохватката на вратата на автомобила на Гебрев. Интересно името на Георги Грошков, той е сред заподозрените за отравянето на Скрипал, обвиняеме за Емилиан Гебрев. Негово участие е засечено и в взривовете в Чехия. Разследването на отравянето на Емилиан Гебрев е установило, че тримата обвиняеми използват по две самоличности. Така Георги Горшков се подвизава и като Егор Гордиенко, Сергей Павлов като Сергей Илютенко, а Сергей Федотов като Денис Сергеев. Разследващите у нас са категорични, че и тримата са участвали в опита за убийство на Гебрев, сина му и техния служител. Не изключват обаче да има и други замесени, но доказателства за сега не са събрани. Установено е още, че тримата руснаци са били действащи служители на руското външно разузнаване и са работили под дипломатическо прикритие в различни страни, включително и в международни организации. И тримата са обявени за издирване с червена бюлетина на Интерпол и имат издадени и европейски заповеди за арест. Последното им известно местопребиваване е Москва. След отравянето на Емилиан Гебрев и случая с Сергей Скрипал в Великобритания, ДАНС засича поредица от руски дипломати, които извършват шпионски действия у нас. По всички разследвания са събрани доказателства, че служители на ГРУ под дипломатическо прикритие у нас са събирали информация предимно за армията и военно-промишления комплекс. Само преди месец бяха задържани и петима българи по обвинение за шпионаж в полза на Москва. Двама от тях са действащи служители на нашето военно разузнаване, а като ръководител на групата е посочен бивш началник в тази служба. Тогава бяха обявени за персона нон грата последните за сега двама руски дипломати у нас. По това разследване бяха събрани доказателства, че българите са събирали и предоставили на руските служители на ГРУ под дипломатическо прикритие информация, която е с гриф секретно на НАТО. Максим Рипкин и Александър Зинкин са последните двама, седми и осми дипломати, които страната ни гони за около година и половина. При предишните разследвания, станали повод за изгонването на руски дипломати, акредитирани у нас, винаги е имало данни, че е възможно руските служби да имат отношение към различни инциденти в заводи от българския военно-промишлен комплекс. Според източници на Посвета и у нас, интересът на руските тайни служби към българското оръжено производство се е засилил значително след анексията на Крим. Благодаря, Иво Никодимов, за това. Има ли българска връзка в чешко-руския шпионски скандал? Продължаваме по темата с реакции. Външните министри на страните от Европейския съюз изразиха пълна подкрепа и солидарност с Чехия и решението на страната да изгони 18 руски представители. Първите дипломати на Европа призоваха Русия да спре с нагнетяването на напрежението по границите с Украина. Какво още обсъждаха външните министри на пряката ни линия сега от Брюксел, Десислава Апостолова? Здравей, какво означава всичко това? Нови санкции срещу Русия? Добър вечер от Брюксел. За сега нови санкции срещу Русия не стоят на масата на европейските външни министри, въпреки че за такива Чехия настояваше.
усилията на Европа са съсредоточени повече върху опити да повлияе върху Русия, да намали напрежението по руско-украинската граница и върху дипломатически усилия, включително в така наречения нормандски формат Украина, Русия, Германия и Франция. Това, което Европейският съюз се опитва да разбере е какво цели Путин с струпването на такова огромно количество военни по границата и в Крим. Какво още обсъдиха днес министрите, вижте в репортажа. Прага не е искала от останалите държави от Европейския съюз също да гонят руски представители, каза след срещата дипломат номер 1 на Европа Жозеп Борел. Пред БНТ външният министър в оставка Екатерина Захариева коментира, че това, което става с Чехия, не се случва за първи път. Това е поредният случай. Само в последните 3 дни няколко държави имаха такива случаи. Случай става въпрос за 18, наистина най-голямата бройка до сега. Обявени за персона на нон-грата дипломати руски в Чехия. Ситуацията по границите между Русия и Украина и в Крим предизвиква сериозни тревоги. Според Борел става дума за най-голямото в историята струпване на военни части и други военни съоръжения, като полеви болници. Струпването на руски военни сили на границата с Украина е много обезпокояващо. Вече има повече от 150 000 руски военни по украинските граници и в Крим. Риска от последваща ескалация е очевиден. Трябва да приветстваме Украина за проявената сдържаност и призоваваме Русия да прекрати нагнетяването на напрежението. Европейският съюз за пореден път призова Русия да се погрижи за здравето и сигурността на Алексей Навални и да му осигури достъп до лекари, на които той има доверие. Връщаме се у нас. Схема за изпирането на милиони разби Пловдивската прокуратура. Групата, която в продължение на 2 години извършвала така наречените фишинг престъпления, хаквани са банкови сметки в чужбина. Сумите в тях са пренасочвани към подставени лица в България и в последствие теглени или пренареждани. Крайната дестинация на изпраните пари е била Китай. Групата източвала сметки на дружества в чужбина. Парите са насочвани към сметките на 15 подставени лица у нас. По постъпилата информация от колегите от БОП, би следвало в рамките на около 3 седмици да постъпят 40 милиона евро, които чрез различни поставени лица да бъдат пренасочени към други държави, респективно изтеглени. Факт е, че за 2 дни постъпих 1 милион и 600 хиляди евро и 1 милион и 750 хиляди щатски долара, които чрез съответните банкови механизми бяха блокирани преди да дадем възможност същите да бъдат изтеглени. Повечето от подставените лица са от Пловдив. Всички с нисък социален статус, но са знаели в какво участват. На върха на пирамидата са били ливанеци, датски гражданин от арабски происход. Напуснали са страната буквално преди да бъдат задържани. Интерпол ги издирва. За това лице от Ливан, което е обявено от великобританските ни партньори за издирване, днес са предприети всички необходими действия също да бъде обявено с червена бюлетина и от българските правораздавателни органи. С обвинение за пране на пари в ареста в Пловдив са друг ливанец и 62-годишна българка, която е набирала подставените лица. Двамата са разполагали с електронните им подписи и посредством онлайн банкиране са извършили над 100 финансови операции. В тази схема са стигнали до най-низовите звена от веригата на евентуалното пране на пари. Това е. Прокуратурата за цялото си разследване не е установила откъде са дошли парите. За пране на пари законът предвижда от 3 до 12 години затвор и глоба от 20 до 200 хиляди лева. Сега, важно за вакцинираните веднъж с AstraZeneca. Втората доза може да бъде 7K вакцини за тези обаче, които желаят. Интересно, чия е отговорността? При всички положения, този, който се подписва, е този, който получава ваксината. Хората обаче, които не са имали нежелана реакция след първата инжекция, могат да довършат имунизацията си с AstraZeneca. Като цяло, България ограничава вакцинацията с оксфордската ваксина при жени под 60 години с повишен риск от тромбози или съмнение за намалени нива на тромбоцити. Какво още решиха във вакцинационния щаб, вижте. Клинични проучвания за ефекта от комбинирането на ваксините на AstraZeneca и Pfizer няма. Ние трябва да завършим процеса на имунизацията с по някакъв начин. Това е в момента варианта, който сме възприели. Текат клинични проучвания. Когато те завършат, можем да променим това решение, което сме взели към настоящия момент.
На този етап още няма решение на Европейската агенция по лекарствата за смесване на двете ваксини. Това ще бъде безпрецедентна ситуация за няколко страни в Европа да се смесват тези ваксини. Тази ваксина, която ще се направи с друга ваксина, тя всъщност ще има ролята на бустер ефект, т.е. на една втора доза, която ще подпомогне имунната система да изработи един много по-напреднат имунен отговор. Експертите препоръчват, ако чакате втора доза AstraZeneca и не сте имали сериозни нежелани реакции, не се притеснявайте да завършите имунизацията с оксфордската ваксина. Защото само тогава можем да бъдем сигурни, че техният, имунизационен цикъл е завършен и завършен от гледна точка на завършени и доказани данни от клинични проучвания. Сертификат за имунизация ще се издава след поставени две дози ваксина, обясни здравният министър в оставка. Чакащите втора имунизация с AstraZeneca не трябва да записват час в електронната система. На тези дати ще бъдат осигурени достатъчно количество ваксини и също така имаме готовност да отворим и зелени коридор още в началото на май, тъй като за всеки ден през месец май ще могат да се правят по 50 000 дози на ден, тъй като пристигат около 1,5 милиона ваксини. През електронната система желаящите да се имунизират ще могат да изберат с коя ваксина, съобщи Ангелов. Силните дъждове от последните дни и снеготопенето доведоха до сериозно покачване на нивата на язовирите в страната. С особено внимание се следи ситуацията около язовир Жребчево. Да, той може да предизвика поройни наводнения в района, според Европейската система за осведомяване на наводненията. По данни на Екоминистерството обаче, язовирът е запълнен над 80% и има достатъчно свободен обем, за да поеме висока вълна. Има и готовност за контролираното му изпускане. Язовир Студена вече се изпуска контролирано, като към момента свободният му обем е малко над 4 милиона кубични метра. На 82% е запълнен язовир Копринка, от него се изпуска 20 кубични метра вода в секунда. Максималният си капацитет е достигнал и язовир Пчелина. Язовир Камчия, който е ключов за питейното водоснабдяване на Бургаска област, прелива от 2 седмици, но опасно за бедствие там няма, уверяват от ВИК Бургас. Той се наблюдава 24 часа. Тази вода, която прелива от язовир Камчия, влиза пак в река Луда Камчия и оттам се влива в язовир Георги Трайков. Той не е пълен на 100%, това спомага за неговото по-бързо напълване. И сега към една тема, която е вечно актуална. Една година след смъртта на Милен Цветков при катастрофа, предизвикана от 23-годишен другиран шофьор. Протестите срещу липсата на наказания за пияни и другирани шофьори продължават. Днес те бяха в Бургас. Междувременно пътна полиция отчита ръст на катастрофите, предизвикани от пияни и другирани шофьори. Темата обобщава Давид Сукнаров сега. Добър вечер. През 2020 година, въпреки намаленият трафик заради пандемията, се отчита ръст от близо 15% спрямо 2019 година на катастрофи, причинени от пияни или другирани шофьори. За изминалата година такива пътни транспортни произшествия са били общо 91, 6 души са загинали, а 133 са били ранените. За съжаление, често се случват провинилите се шофьори да се разминават с най-тежките наказания. Затова днес в Бургас граждани излязоха и поискаха по-сурови санкции за убийците на пътя. Вижте още. 27-годишният Георги Костадинов губи живота си през 2019 година при тежка катастрофа на пътя Айтос Карнобат. Автомобилът му е ударен от шофьор, който превишил скоростта с цели 90 км. Днес роднините на загиналият мъж подкрепиха протеста в Бургас срещу неефективните наказания за смърт на пътя. Аз като майка наистина искам закона да се промени, защото отнет един 27-годишен живот не заслужава 6 години и лишаване от свобода, защото това е максимума, защото го водят за непредумишлено убийство. Излизайки от делото, видяхме как той се качва в колата и карат. Нито книжката му е взимата, нито нищо. Делото все още не е приключило. На първа инстанция виновникът получава 4 години затвор, но обжалва. Половин година почерненото семейство на Георги чака да се насрочи ново дело. Именно заради неефективността на съдебната система, бургазлии се обединиха срещу ниските наказания за нарушителите на пътя, предизвикали инциденти. Сводките от полицията ежедневно показват такива шофьори. Знаете, наскоро имаше парадокс една дама да я хванат по обяд в Слънчев бряг, след няколко другирана, свалят и табелите, след няколко часа я хващат в Сарафов. Това показва тоталната липса на страх сред обществото да се кара както
пиян, така вече и другиран. Трябва да има със сигурност наказание, а не да се протаква във времето и да се забравя по този начин тези инциденти, които се случват всекидневно. Последните статистики показват, че пияни и другирани зад вулана се качват предимно младежи. И може би се чувстват безнаказани. Така че надяваме се да има съдебна реформа, която да регулира това нещо и хората, които употребят наркотици и алкохол, да получат наказания. Протестиращите поднесоха цветя пред съдебната палата в Бургас в памет на загиналите на пътя. И на този фон, такси падна от мост в коритото на Владайската река при тежка катастрофа рано тази сутрин в столицата. По първоначални данни, един от шофьорите минал на червено. И се случва често там. Инцидентът е станал при сблъсък между две коли на булевардите Сливници и Опалаченска. Пътникът в таксито е откаран в Пирогов, но не е тежко пострадал. Версията на шофьора на таксито е, че автомобилът, който го е изблъскал в реката, е минал на червено. И откъде идвахте с такси? На гара посока Люлин. Човека мина на червено и ме удари. Толкова е просто. Имахте с вас пътник? Да, пътник, който е в Пирогов. Шофьорът на другия автомобил отказа да разкаже своята версия, но и не отрече да е минал на червено. Ще ни кажете ли вие какво стана? Бъдете ми намирали хора, моля ми, не ме занимайте с бъдките, моля. Сигналът за инцидента е подаден в 7 и 10 часа тази сутрин. Таксито се е движило по булевард Сливница, а другия лек автомобил е идвал от улица Опалченска. Очевидци разказаха, че там редовно колите се засилват, за да хванат светофара в посока центъра и често минават на жълто. Най-вероятно и сега става дума за такава ситуация. При сблъсъка таксито се преобръща и пада по таван в коритото на реката. Пострадалият пътник, който е транспортиран до Пирогов, не е със сериозни наранявания, а шофьорите нямат и дръскотина. В момента позиционираме този кран, за да може да извадим автомобила от коритото на реката, защото се очакват проливни дъждове и за да нямаме затруднение на преминаващата вода след. 20 минути ще отнеме да извадим автомобила отвъд, да го качиме на пътната помощ и да освободим движението. Екипи на полицията изясняват обстоятелствата около инцидента. Опит за хакерска атака в първия ден, в който заработи електронната система за прием в първи клас в София. За първи път в столицата кандидатите за първи клас избират учебно заведение онлайн и на родителите повече няма да им се налага да чакат пред училищата. Системата е обединена с тази за детските градини. Критериите за прием в първи клас остават непроменени, като водещ и тази година ще е уседналостта. 168 са общинските училища в София, които приемат първокласници. Очаква се да бъдат записани 12 000 деца. Общо местата във всички училища, които предлагат първи клас, са над 13 000, като, пак казвам, това е в предишни години ситуацията. Като цяло тенденцията е такава да има доста повече места, има голяма конкуренция. И при необходимост, пак повтарям, ще отваряме паралелки, ще работим с директорите за това да се намери всяко възможно решение. Тази сутрин системата за кандидатстване е била атакувана от хакери, но до пробив не се е стигнало. Подаден е сигнал към специализираният отдел на ГДБОП киберпрестъпност. От общината уверяват, че системата работи добре и няма сериозни бъгове, а при проблем ще съдействат на телефоните, които виждате изписани на екрана. Непрекъснато сме в контакт с родителите и с доброволците, така че всеки родител да може да направи лесно и удобно своята кандидатура. Голямото улеснение е, че за разлика от предишните години, всичко става от домашния компютър или там, където родителя прецени. Създава се и е на лице нужната организация родителите, които нямат достъп до интернет, да могат да отидат в съответните училища. Единственият документ, който се изисква на хартия, е ако детето е осиновено. Актуализацията на кандидатурите става до 28 май в 18 часа. На 4 юни ще се обявят резултатите от първото класиране, а записването е от 7 до 11 юни. Следващите класирания продължават чак до 14 септември. Съветът към родителите е да попълват данните внимателно, както са по лична карта. От общината предупреждават и че благодарение на новата система опитите за злоупотреби се хващат много лесно. Вече има случай, при който 7 деца са записани на един адрес. А двата най-големи частни фолклорни ансамбли у нас, Българи и Чинари, извиха хоро пред Министерския съвет днес с призив за държавна подкрепа. Според ръководителите на ансамблите, повече от година се борят за съществуването си в пандемичната обстановка, без възможност за достатъчно сценични изяви. Те настояват за временна финансова мярка, която да гарантира тяхното оцеляване. Другото им искане е да получат държавни субсидии като държавните културни институции.
До вчера бяхме по всички мероприятия на държавата, не само в България, по целия свят и представявахме културата на България, а днес, когато имаме нужда, ние сме някъде въгъл заметени под килима, заявяваме се твърдо тук, че имаме нужда от подкрепа. Теглихме кредити, продадахме лично имущество, изхарчихме лични пари с Министерството на културата, те ни подкрепиха с някакви проекти, изхарчихме парите по проектите, вече няма какво да харчим, няма откъде. Само тук последните месеци сме платили 40 000 лева осигуровки. Няма как да платя отново. Няма откъде да ги взема вече. Не само осигуровки, трябва да платим заплати на тия хора. И отново към света. Затопляне на отношенията в кралското семейство след погребението на принц Филип. Според някои медии във Великобритания, принцовите Уилям и Хари са разговаряли с баща си повече от 2 часа след опелото. Това бил първият разговор между тях след интервюто на принц Хари и съпругата му Меган Маркъл, дадено в Съединените щати. В него те разкриха огорчението си от някои аспекти на живота на кралското семейство, включително за отдалечаване между Хари и баща му. На траурната процесия двамата братя не бяха един до друг, но семейството направи жест към Хари, като отмени носенето на военни униформи на погребението. Откакто се отказа от статута си на действащ член на кралското семейство, Хари няма право да носи униформата. Очакванията са принц Хари да остане в родината си до сряда, когато кралица Елизабет II има рожден ден и ще навърши 95 години. И сега, поглед към Марс, където се случват исторически събития. Първият контролиран полет с двигател в атмосферата на друга планета. Вече е факт. Както знаете, в края на февруари на повърхността на червената планета, в кратера Джезеро, се приземи марсоходът на НАСА Perseverance, който е зает да изследва почвата и да търси следи от минал живот. А заедно с него на Марс пристигна и роторният дрон Ingenuity. Днес той се издигна над Марс на височина 3 метра за около 40 секунди, преди да кацне обратно на повърхността. Стартовата площадка беше на около 65 метра от ровъра Perseverance. НАСА сравни успеха с историческия полет на братя Райт преди 117 години, положил началото на съвременната авиация. Защо да се лети в атмосферата на Марс е толкова трудна задача? Мартин Гицов обяснява. Заслужен триумф в лабораторията за реактивно движение в Пасадина, Калифорния. Чрез сателит на Марс, дронът изпрати снимка на собствената си сянка, която хвърля на повърхността. Данните от висотомера потвърждават, че Ingenuity е извършил първия си полет, първи на моторен апарат на друга планета. Ръководителката на проекта с радост скъса резервната си реч, приготвена за неблагоприятна развръзка. Парченце от обвивката на самолета на братя Райт е поставено под соларния панел на дрона. Вече можем да кажем, че хора са издигнали роторен летателен апарат на друга планета. Атмосферата на Марс е с плътност едва 1% от земната и за издигане витлата на дрона трябва да се въртят с над 2500 оборота в минута. Въпреки по-слабата гравитация, самият апарат трябва да е изключително лек. Теглото му е само килограм и 800 грама. При температура през нощта от минус 90 градуса по Целзий захранването е само от слънчева енергия. Контролът на полета е автономен. При разстояние от 300 милиона километра закъснението на сигнала прави управлението с джойстик немислимо. Предвидени са още полети с поглед към бъдещето. Дава възможност за изследвания с хора на място. Хеликоптерът може да стигне там, където ровърът не може. Има много пещери. Ровърът трябва да преодолява редица препятствия, които хеликоптерът избягва. НАСА вече одобри мисия на хеликоптер на Титан, голямата луна на Сатурн. Dragonfly, както се нарича мисията, трябва да достигне Титан в средата на 30-те години на нашия век. Сега към живота на една друга необичайна среда, но на Земята за живот. Но все така трудна за преживяване. Участниците в 29-та българска експедиция до Антарктида вече са на българска земя. Те прекараха близо месец и половина на ледения континент, а основната им задача беше подготовката на базата за следващия сезон. Експедицията на ледения континент в година на пандемия беше предизвикателство за полярниците ни. Дните на изолация започнаха още преди да стъпят на Антарктида. На 14-ти ден вече леко започнаха да се отчаяваме, че нещата ще се проточат дълго, а ние бяхме самостоятелно в стая. Не се виждахме даже. Добре, че си бяхме взели предварително станции, за да можем да си говорим един друг. Отложи се и пътя им обратно към дома. Заради случай на COVID сред екипажа на кораба, който трябваше да ги превози, те останаха на остров Кинг Джордж по-дълго от предвиденото. Случайно
хванаха последния самолет за сезона, един уругвайски военен самолет да се приберат. Така че на косъм висеше да ги оставим да зимуват без храна и без гориво. Имахме и сценарии как да останем зимата там, но рано или късно ще се приберем. Имаме го това усещане всеки път, като тръгнем там. Задачата на експедицията тази година беше да изпълни неотложни ремонти на базата и да я подготви за следващия сезон. Беше изградена и площадката за основите на новия лабораторен блок на Ледения континент. Големият цигулар Гидон Кремер в София за концерт със Софийската филхармония. В ексклюзивно интервю пред екипа на Култура БГ той разказва за музиката, таланта и пътя. Вижте част от срещата на Даниела Лалова с Гидон Кремер. Немалко артисти изпитват нуждата да направят нещо повече, нещо отвъд музиката, но някои не успяват, защото служат единствено на себе си. Използват музиката като инструмент да си придадат важност. Смятам, че задължението на един истински талант е да служи на публиката в хубави смисъл на думата. Тази мисъл, към която се придържам в целия си съзнателен живот, много ми помогна, но все още се опитвам да мисля по-малко за себе си и повече за онова, което правя. Радостен съм да бъда отново в България след толкова много години. Бегло си спомням последния път, в който бях тук. Мисля, че беше преди около 50 години. Бях тук с камерния си оркестър Камерата Балтика на фестивал в Русе и истински ми хареса града. Отправяме се към болница София Мед сега, където очаквахме да започне брифинг за състоянието на премиера в оставка Бойко Борисов. Прият там с късен менискус. Тази следобед е извършена операция. Цанка Николова е нашия човек там. Здравейте! Всеки момент очакваме да започне брифинга. Изчакваме информация от доктора, който е оперирал премиера в оставка и по-късно ще можем да ви информираме какво е неговото състояние. Информация може да следите и на нашия сайт bntnews.bg. Благодаря ти много. Всеки, който се интересува, може да проследи брифинга от болница София Мед, който ще се излъчва на сайта ни. Връщаме се към темата за времето. Намръщено, твърде много за сезона. Маско валя сняг. Така, до кога да. Така, питаме Павлета Терзийска. Определено пролета като че ли категорично закъснява тази година, а в планините продължава да трупа и сняг, както каза АДИТ. Оправдават се и предупрежденията за проливни, почти повсеместни валежи. В Сандански паднаха вече над 30 литра на квадратен метър. Причината – поредният циклон, който преминава през Балканите. Код жълто за значителни количества е в сила не само у нас, и в Гърция, и в Република Северна Македония. Средата на седмицата ще спре да вали, но временно. А подробностите в прогнозата веднага след новините. Благодаря, Лиана. НФ е при нас с новини за свирепа, мащабна война на високо ниво в световния футбол. Да, така е. Дори някой казва, че това може да е края на футбола, след като беше учреден нов турнир Суперлига с 12-те топ отбора, които виждате зад мен, техните емблеми. Това са наистина много силни тимове, които обаче няма да могат да се състезават вече под егидата на УЕФА в Лига Европа или в Шампионската лига, и тази война, която се разрази между тях и УЕФА, наистина ще продължи дълго напред във времето. Обмислят се много сурови санкции, като това футболистите на тези отбори да не участват на европейски и световни първенства. Представям си един Кристиано Роналдо, ако не отиде на световно или европейско, как ще се почувства, и други санкции, какъв е наградният фонд, колко пари ще си разпределят тези клубове и кои всъщност са те, ще разберете в спорта само след малко. Благодаря. Така се разделяме тази вечер. Приятна вечер.